Не ме интересува политика, не ме интересува, вече нищо интересува, ме е да си гледам моя бизнес, моята работа, моите хора около мен да са добре, като говоря мои хора, говоря за хората, които работят. При мен, да си гледам внуците и това е. Защото оттам нататък аз рискувам, ако у онези крачки, за които си говорим и с теб, моето разочарование е да бъде толкова голямо, че съм и аз да не мога да се съвзема а, от това, което ще преживея емоционално. А, сигурно ще че обаче, саматски да отговорим към здравето си, а, точно колкото съм и несуетен. защо не ме очудваш, защото имаш кремена. Тя сигурно се грижа за теб. За а, знаеш ли как се случва? Аз не съм влизал в магазин за дрехи или за обувки от 20 години. Yes. Кремена просто ми носи 4 чифта обувки, аз ги мера и който ми стават, другите ги връща с фанелките ми, с дрехите, всичко е така. Така и със здравето. А, по същия начин със здравето а, знам, че е абсурдно и че не трябва да го правя. А, но какво да ти кажа, попаднах на лекар, отидах да се прегледам за сърце, нали знаеш, там правят се разни прегледи. Още не знам. А, сигурно си ходил и ти. Не съм. А, много рядко ми се случва, за съжаление трябва да се прави всеки ден, особено след една определена възраст, всяка година след аз определена възраст. Аз не съм възрастта. Да, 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 така. извинявай, аз говоря за себе си в момента. Затова и аз те последно да. връщам към теб. За, за да. себе си говоря. Да. Знаеш, какво ми каза за лекаря? Вика, колко пушиш? Викам, две кутии, Две кутии на ден пушиш. Викам, да, добре. сега ще правим един тест. Представи си, че си на купон. Ама зверски купон почнал е в 8 вечерта и свършва в 6 сутринта. Аз викам, аз нахуйно такива купони, човек. И той ви казва, добре, бе, представи си го. Пушиш много, пие се нещо, там още танци, въобще голема веселба. До 6 сутринта. Лягаш да спиш 2 часа, ама трябва да станеш в 8. В 8 се събуждаш. След този купон. Пуши ли ти се? Аз се замислих, естествено, че ми се пуши. Зверски ми се пуши. И той значи, добовецата ти се чувства прекрасно. Значи, има и в организма дава сигнали. Ако имаш проблем, ще ти бъде подаден сигнал от организма. Но когато усетиш този сигнал, вземи мерки веднага и тичи при лекар. Вика, за сега сигнали няма. Предполагам, че ти разказваш тази поучителна история на Кремена всеки път, която тя ти казва. Всеки път я разказва. Да. Не ти ли е много? А само ще кажа, че доктора в кабинета му, пепълника му беше препълнен да, с цигари. Да. Трябва да смениш лекаря. Да. ясно или тя да го смени. А, така. А, на кои лекари си благодарен и ще бъдеш благодарен цял живот? Знаеш ли на кои? Аз не съм влизал в такава ситуация, в която да, да, да бъде спасяван живот на мой близък или така, затова не мога да влеза в такъв детал. Но аз съм изключително благодарен на лекарите, които имат човешко отношение към пациентите. За съжаление голяма част от нашите лекари нямат такова. То е... А... Аз съм професионалист, а ти си пациент, гледай си работата, на никой нищо не обясняват. Стоят някакви хора, които се притесняват за здравето си, никой не обяснява на близките им. Какво се случва? Къде го места този човек? Къде отиват сега с тази количка? Значи това, когато полагаш хипократова клетва, а, когато а, се заклеваш, че ще спасяваш човешки животи и ще направиш всичко възможно да помагаш, трябва да полагаш и клетва за етика. Трябва да бъдеш възпитан и любезен към тези хора, защото за тях в този момент ти си Бог ти си тяхното спасение. И не можеш да бъдеш безразличен, хладнокръвен професионалист. Трябва да бъдеш човек преди всичко и аз го наблюдавам, защото съм го виждал отстрани, как лекарите се държат с тези хора като предмет. Уху. Това не ми харесва. Благодарен съм на всеки един лекар, който изказва човешко отношение към пациентите.